най-любимия ми период, в който просто отварям пратки и ги получавам. Само, че този път едната пратка не е за мен. Това е от олията на Nature Earth. Даже вижте, то се личи, като направих така. Просто една приятелка няма Инстаграм, заради това няма как. Но имаме пратка. И аз съм сигурна, че е уникална пратката, просто нямам търпение. Супер много се вълнувам, защото е на Peach Pump. Както може би всички знаете, това ми е любимата марка. Ама наистина любимата марка. И те просто отново решиха да ме изненадат, така че е време вече да отваряме, защото сигурна съм, че и вие нямате търпение. Дали да гледам, дали да не гледам. Така, добре, няма да гледам. Ще ви кажа на вас. Не мога да не гледам. Хора! Те са ми изпратили супер яките неща. Аз ще ревна. Имам чувство, че наистина ще ревна. Защото са в любимите ми цветове, а именно бяло. Този бебешко розово, бебешко розово и розов. Към червено е, но е уникален. Просто S размер са всичките. Повечето им клинчета, бюстиета са S. Няма толкова XS, но като цяло S-ката отговаря и на XS, защото са доста умалени. Абе хора, щом на мен ми стават, където съм 40 кг, съм сигурна, че и на вас ще ви станат. Добре, първо ще започна с бюстието, защото ми е много интересно. Това има от новата серия с дебелите през рамки. Пликчетата. Ако знаете колко обичам такива бюстиета и между другото, подплънките са толкова големи. В смисъл, те са супер дебели хора. Аз, където, не съм надарена. Оле, чувствам как скоро ще правя фотосесия с тези екипчета, защото, вижте, между другото, този път това е доста стеснено и имам чувство, че наистина това бюстие ще ми стане точно по мен, тъй като повечето им бюстиета са малко по-големи, но това не е техен проблем, просто аз съм супер слаба в обиколката, наистина. Много е някои хора, подплънките са просто брутални. Аз обожавам сутиени бюстиета, в които има просто подплънки и мога да си го нося така навън. Не знам дали ще е много прилично, но това е за фитнес, за спорт като цяло. Аз сега карам много колело. Знаете, че винаги съм спортувала доста. Това ще е уникално. Маля, обожавам бели бюстиета. Хора, наистина влюбих се. И ако знаете колко хубаво миришат, просто отивайте да си поръчвате. Не знам за вас, обаче аз обожавам видеа, в които хората отварят пратки. Аз обожавам също да гледам своите видеа, в които отварям пратки, защото супер много се вълнувам за тези пратки, тъй като аз не знам какво има вътре. То това е оле, оле, оле. Мале. Майко. Сега ще ги пробвам и ще видите. Моля ви, изключете нечленоразделните звуци, които издавам. Просто всеки път се вълнувам за Peach Pump пратките. Вие нямате идея какво удоволствие за мен. Аз да отварям пратки на Peach Pump. Аз само такива пратки отварям и на Nature Earth толията, но за дрехи Peach Pump. Просто това е марката. И последния клин е ето този, който е дълъг. О, слава богу, аз много обичам дълги клинове, между другото. Даже повече нося дълги клинове и вижте колко е стеснен, хора. Аз ви казвам, в смисъл, тези клинове си отговарят точно на размерите и те се разширяват, в смисъл супер разтегателни са. Винаги, когато пишете на Peach Pumps, ако не сте сигурни в размера, просто им пишете, те почти веднага отговарят. Наистина, много е хубаво. До сега никога не съм имала точно такъв цвят, но просто много ми харесва и между другото доста ми отива, защото вижте сега колко съм тъмничка. Предполагам и когато съм по-светла ще ми отива, но вижте колко ден съм хванала, сега ще пробвам на нещата, стига съм говорила. Хора, вие не сте готови за това. Хора, бюстието просто и клина са уникални, вижте как седи отзад. И вижте между другото клина как точно до мен се прилепна, прави ми талия. Много ми харесва на тези клинове, че точно правят талия. Аз нямам талия по принцип. И да.
Може между другото да съчетаете пълен комплект с техните шапки, защото наистина са много хубави. Има във всякакви цветове. Има бели, черни, а заради имам черната. Малко е прашна, но са супер яки, розови, сини. Не съм сигурна за бежовия цвят, но да, общо взето вие виждате самите колко добре ми седи клина. И вижте отзад, в смисъл, мен ми прави да имам сякаш дупе. Аз в принцип не съм толкова надарена. Ако искате да изглеждате страхотно, вземете си дрехите на Peach Pump. Ето как ми седи втория клин. Аз мисля, че ми седи брутално яко. Наистина. Просто много е добре. Вижте колко малка талия ми прави. Смисъл горе наистина уникални са спортните им продукти. Вижте етикета къде е. Много е добре. Много. Аз съм влюбена в техните им продукти, както всички знаете. От 2 години съм им толкова лоялен клиент, наистина. И не мога да повярвам, че в момента работим заедно. Наистина, хора, обожавам ги. Няма как. Искам да ви кажа, че мен всички ми правят комплименти, когато изляза, ако съм с дрехите на Peach Pump. Наистина, много зависи какви дрехи обличаш. Материята на Peach Pump е супер мека и удобна. Аз съм влюбена и седи уникално. Просто вижте как ми седи. Много е добре, наистина. Ето тук ви показвам тяхната Instagram страничка. Както виждате, имат наистина доста последователи, защото наистина хората са много доволни от тях. И вижте новите им колекции. Наистина са уникални. Просто имат всякакви разнообразни продукти. Бюстиетата им просто напоследък толкова много ми харесват. И клиновете им са уникални всичко. Освен клинове и бюстиета, както може би знаете, и освен шапки, има якета, има свичери, има наистина страшно много неща. Може да посетите тяхната сайт страница, която е в Instagram, в биото име. Може да я видите. Наистина имат уникални продукти. Съветвам ви да разгледате. Няма да ви отнеме повече от минута. Така че да, надявам се да съм ви била полезна. Ако наистина си търсите хубава спортна марка, това е вариант. Дори за излизане също става. Така че много се радвам. До скоро, целувки и може да ми видите и Instagram сторитата относно тях.